И здравейте, приятели! И добре дошли в следващия епизод на Clash Masters. Днес ще започнем нова поредица, наречена Развитие до Арена 10. Да, до Арена 10. Ако направят още арени, ще го развием до там. Да, реших да направя поредица и аз така. Да имам да ви забавлявам, да. И когато развием този профил до еди кое там арена, ще ви го раздадем, приятели. Да, ще го раздадем. И да, няма какво друго да говоря. Мисля да започвам. Ето това са моите карти. Baby Dragon. Само да ги апгрейднем. За няколко секунди. Да. О, найтът ни е вече на левел 3. И арчерите също така. Добре, тук имаме два честа. Страхотно, Fireball и този чест. 19 год. Стрели арчер. Добре, сега мисля да направя няколко атаки за честове. Така, стили, втори левел с 90 коронки. О, още не сме започнали и той тръгва вече на атака. Тук арчерите. Добре, тук стана стабилен демидж върху нашата кула. Давай, найт. Нещо ми заби за няколко секунди и се оправи. Така, нашата мускетар е левел 1. Оу! Той тръгва с гигант, като танкер. Добре, може би тук вече ни взимат кулата. Да. Добре, няма да е лошо и ние да вземем кула. Добре, гигантът му умря, вече няма танк, освен бейбито, но и той умря. Добре, тръгвам сега от тук, защото няма как да тръгна с гиганта от тук. Добре. Да, браво. Браво, Джанде. Удрай. Браво. Направи там някакъв демидж. Добре, мускетар срещу мускетар, разминават се. Добре, само изчакаме за нашите арчери. Добре, вижте как съм направил кулите. През колко се разминават. Добре, пускаме Бейби Дракона. Сега от тук ще пуснем гиганта. Атакуваме го от двете страни, за да може да му сваляме горе-долу по еднакво кръв и от двете кули, но тук вече му взехме кулата. Добре, да, би си там, би. Браво, Браво, браво. Браво на мускетара, откъде започна да бие Бейби Дракона. Добре, мисля, че това се очертава победа. Не е толкова сигурно, но мисля, че е победа. Тук ще хвърлим този Fireball. Оу! Неговото Бейби Драконче точи кръвта на нашият гигант, но ние печелим. Затова на пича му казваме Good game. И печелим. Да, сега ще видим какъв ще бъде честът. Silver. Окей. Silver. Така. Mark Gamer 777. Втори левел с 119 коронки. Тоест купи. То се е едно и също. Сега отново ще се опитаме да направим пуш
Браво, бомбаре! Унищожи му скелета на армията. Хвърляй! Не! Еми, приятели, сега оставам да пуснем Бейби Дракона с арчерите или с Найда. Направо с арчерите ще е по-удобно. Добре, тук направихме много малък демидж, но все пак му точим кулите, а той нашите кули не ги е барнал, но сега ще ги барне. Добре, мускетарката не бие по нашият Найт. Тя се е отклонила. Добре, взеха ни колата. Ние му оставихме неговата на 912. Мисля тук с мускетара да се опитам да спра поне Бейби Дракона. О, той тук тръгна доста стабилно. Добре, трябва да се опитаме поне да му вземем 2 кули. Който това ще е доста трудно. Ще пусна гиганта от тук и той да направи там малко по-така демидж. Тук ще тръгна може би с Найт. Това беше лоша идея за гиганта. Добре. Ето го и любимото време от играта. 60 секунди. Пускам фарбол. И каквото стане. Но тук мисля, че падаме. Да, тук падаме. Няма как да наваксаме за 38 и 5 секунди да вземем тези 2 кули, защото картите ни са още много слаби. И просто имаме шанс само за една кула да вземем, но все пак. Ядосах се. Не, поне не барна мускетара. Добре, взехме му кулата. Имаме ли шанс? Не, мускетара. Това е работа само за мускетара. Но няма да има време. Никакво и то. И да, Бини, добре игра. Ще му кажем good game, че добре игра. Така, имаме още 2 чест слота. О, 4-ти левел, Логоман, Улов М Републик. What? Той има мини пеки. Аз така го наричам мини пеки. Малкото пеки. Добре, мисля, че този 4-ти левел ще ни разгроми. В бруталния в преносен смисъл. Но ние няма да се даваме все пак. Да ни разгромява. Ще се опитваме до битката до край да бъде така. Айде, Джайанде, можеш? Можеш? Давай, бе. Добре, доста сме му свалили от кулата, а той с неговите спира гоблини нищо не е направил по нашата кола, само леко е наранил. Но тук нашата мускетарка може ли да се справи с гиганта? Тези спир гоблини се отклониха към нашата мускетар. Добре, поне гигантът умря. Мисля, че това Бейби Дракон, че ще стопи кулата. Ето, бързо вижте какво казах и какво стана. Този 4-ти левел не е слаб. Тук ще се справи. Добре, колко хитпойнт имаше? 1900 хитпойнт. И умираш от 2 арчери и 1 кула. Ти си от гигант. Да. Мини пекато. Дойде реда на умиране. Това ме ядоса вече. Това ме ядоса. И ние взехме кулата. Затова
Сега ще го мъчим на кранкулата. Ще се опитваме колкото можем да бием там кранкулата, за да успеем да го победим. Или пък може да го задържим така на овертайм да има и да го задържим и да свършим равно. Но аз не искам да свършваме равно. Ядосах се. Отново. Пускаме гигант. Пускаме и найт. Пускаме и мускетар. И просто става пуш. Всяко има нещо да го спре. Освен Fireball. Не, нашата мускетарка загина. Добре, мисля, че тук вече може би като цяло нямам да вземем колата. Мисля, че ще му вземем, но не ми се получават нещата, нещо. Има овертайм. 50 секунди. Добре, тук от няколко удара трябва да спечелим. Добре. Не. Това е лошо. Това е много лошо. Върни се към него. Браво. А така, гони го. Не го стопявайте. Не. Айде. Той напада с всичка сила. Да. Не там. Не, къде отиде? Please. Yes. Кулата ни остана 45 и го взехме. Да, yes. Ой, и Golden Chest, страхотно. Победихме го. Страхотна и напечена битка беше това. Исус. 3 левел. Странно име. Добре, отново има ПК. Аз тук взех кулата. Сега само да го задържим, той да не ни я взима, че ще стане по-лошо. Добре, гледайте какво меле стана тук. Какво меле. С Fireball нищо няма да ни направиш на кулата. Ще го пусна по-отзад, да мога да ми зареди за това. Биеш по 100, ама на кулите по колко биеш? Не. Мисля, че той ни взе кулата. Сега, добре се представяш. Добре, от тук отново стана това меле с този найт. И ние пускаме нашият найт. И мисля, че тук вече приключва битката за него. Ма може да не приключи. Да, взехме му и втората кула. Добре, той също ни взе кулата. Сега, арчерите. Той ни плаче. Ние ще поплачем с него. Това мини пека. Добре. Мускетарката. Така работа вече на мускетира. Не, къде биш по пекато? Не. Браво. Айде. What? Неговата кола е на 3? Пак спечелихме. Добре, нищо в този епизод не става. What? Моята царска кола са на 45. Неговата после на 3. What? И така, приятели, ако този видеоклип ви е харесал и искате още такива с развития, то ще се продължават тези клипове с развития. Може да пишете долу в коментарите, а ние ще ви отговорим. Харесвайте, споделяйте
и чао!